Имаме силно загорял тиган. Ето виждате го в какво състояние е в момента, който ще обработим със специален обезмаслител за загорели мазнини. Ето, напръскаме пред вас. Наживо. Виждате. Така. След като го напръскаме обилно тигана, ще изчакаме известно време да подейства препарата. Виждате го. Ето. Какво състояние е тигана. Ще изчакаме около 30 минути да подейства и ще завършиме напръсканата повърхност. Така. За уважаемите зрители, виждате тигана, който днес го напръскахме с препарат за премахване на загорели мазнини. Това е състоянието на тигана. Сега ще направим опит още от първия път да го полеем с гореща вода и да видим какво ще се случи. Поливаме. Виждате? Ето. Какво се случва с мазнината? Така. Това е след като беше обработен тигана с препарат за загорели мазнини. Така. Малко неудобно в момента. Ще направим опит съвсем леко да разтъркаме мазните. Това е състоянието на тигана с едно поливане. Ще се наложи да го обработим втори път и ще се видим съвсем скоро. Сме наживо. Финално тигана е подготвен да бъде възвърнат отново в състоянието, в което е бил. Поливаме. Ето. Виждате. Какво остана от състоянието. Дори вече може да се прочете името на марката. Kitchen. Така. За да бъдат вашите тигани винаги чисти, използвайте препарат за силно загорели мазнини. Вашите тигани винаги ще бъдат перфектно чисти, с едно напръскване, с едно забърсване.